Макаров и хвалитейната спортна пропредседство с комисии Тима Коева, Снежана Деливанова, Иванка Кристова Петрова и Силвия Аречева. Тъй като концерта в Лунго е на 21 юни в деня на лятното състояние, който се чества всяка година, камерна формация Армира е подготвила хим на Мода Слънце, Солите Лория, Поздрав и Езеранс към домакините. Концертната програма ще завърши с Нова Елета на Космяната. Пожелавам да приятно слушане.